Ти са боедат йогурт ли зеба? Хайде и ти зеби още! Колко е добър и вкусен, йогуртов е закон! Абе има дупки в законът! Тие дупки са практични, за по-добро да функционира. Ти тек не е? Шо да ти разправам? Видиш, що ти е практична примена на дупките в законът? Идеал шипка. Закон за млечни производи.